другарчета! В днешното клипче ще ви покажа какво получих за моя рожден ден. Така, общо децата бяха 9 или 10, там някъде. Да, едно момче и 9 или 8 момичета. Така. Днес съм с Дени. Здравейте! Тя ще ми асистира за подаръците, защото днес се бяхме събрали и се чудих какво ще да направя и tada, да. Първият започнах с родителите. Баща ми подари кичури, които сега не мога да покажа, защото просто е много далече. Да. Ето аз си направих един кичур, обаче той не се личи много хубаво. Да. И тя се направи. Мой не се личи, да. Беше син беше, да, моя беше и розов. Така. Значи, майка ми подари батут, война ми подари... Война ми подари ето тези невероятни чаршафи на Елза и Яна и отзади са размерите на леглата или на чаршафите, там както е написано. Много са хубави, имат много хубава мека материя, доста памук е сложен. Много са меки. Да. Малката ми братовчетка ми подари една златна гривна, която сега не мога да покажа, защото е в колата. Да. Следващия подарък е от единственото момче на рождения ми ден, най-добрият ми приятел Денислав. Той ми подари ето това. Видях картичка и на нея пише чарада от Дени за Сиса и някакви звездички, целувки или какво е там. Може да не е целувки, Денито казва, че е целувки. Ако мислите, че е целувки, ми пишете долу в коментарите. Да. Така, той ми подари тези невероятни сладки неща, две ластичета, които аз ще използвам много, защото ми трябва за моята коса да е гъста. Две фибички, които ще подаря на моята малка братовчетка, да си разчипва тук отпреде косичката и лентичка, което пак ще подаря на братовчетка. Може би. Да. Подаря ми един сникърс, който аз вече изядох с нея. Вече е в оставениците малкички ми. И ето това невероятно нещо. Може би ще се зачудите, че е за ядене, но не е за ядене, мирише много хубаво и със сигурност вече ще се досетили, че е парфюм. Така. Тук в началото има едно сърчице и да. Вътре е ето този невероятен парфюм на Рапхела или как? Не знам как се произнася. Трудно ми от серията For Low. Не мога да го произнеса, извинете. Просто съм... Да, не знам, не съм го чула това и не мога да го произнеса както трябва. Ето това представлява отвътре 50 мл. Тук пише 55, да. Благодаря, че ме поправи. Мирише на хубави бомбончи. Не мога да ви покажа какъв е мириса. И капачката е черна. Да, и тук имаше едно кодче, което аз махнах, но... Да. Сега ще почнем с следващия подарък, който е от Катерина и от Никол. Така, мама смеси в турбичката на Катерина на Никол подаръка вложи вътре, защото им трябваше турбичка да приберат храната от рождения ден, защото просто не искаха да я изхвърлят и затова ги смесвам. Така, първо ще започнем с Никол. Никол ми подари дезодорант на Би от серията Apple Soul. Ето. Мирише много хубаво. Да, страхотно. Не знам на какво има мирис, но е много хубаво. Да, мирише много хубаво всъщност. Ще се го пазя. Това е първият ми парфюм на Би. На Би или на Були, как се произнася. Тук пише, че е Био. Аз го произнасям като Би. Тя ми подари също и ето този потник. Ето го, много е хубав. Ще го използвам лятото, като излизам вечерта. Ще го използвам като лятото вечерта. Е много топло и дори по някой път се къпи. Ето това представлява. Много е сладичък, с етикета е дори. Не трябваше. Етикета и тук пише, че струва 13,50. Не трябваше да махна етикета, но нищо. Така, тя ми подари също и ето тази картичка, която е много сладка, на нея пише честит рожден ден. Така.
Това не го е писала тя, това го е писала най-добрата ми приятелка Михаела. Да, тя го е писала. И да, сега започваме с Катя. Така, значи Катя ми подари тази рокля. Така, Катя ми подари ето тази рокличка. Отмъкнаха 2 милиона лева за пенсии. Дълга е, доста. Не мога да ви покажа. Да, дълга е. На реснички. Тя е умна. Махнала етикета. Колко струва. Тя е умна. Подари ми ето тази мидичка и ето това бяло камъче. Също и ето тази картичка, на която пише чара да си жива и здрава с любов, Кати. Ето, това представлява отвън. И да, сега нека да ги приберем вътре обратно. За да ви покажа, че това представлява на Никол картичката. Не вади. Така. Следващият подарък е от Леля ми. Ето това, в това сакче от Леля ми. Тя го е пакувала доста добре в две сакченца. Тя ми подари тази много сладка и готина блузка. Ето първо така, да почва и продължава ето така отдолу с реснички. Много сладка. Между много хубаво. Тя го е прала, махна етикета и го е прала. Каза, защото била отцапана. Да. Това беше от Леля ми. Сега следващият подарък е от Денито. Тя ме подари този подарък. Първо е тази блузка. Тя ми я подари на Елза и Яна. Много е хубава всъщност. Като пончо е малко. Ето ръкавчетата това представляват. Хубава е. Ето така. И тя е с реснички. Тая година ми подаряват постоянно бяло и се с реснички отдолу. Да. Подари ми също и ето това 3/4 клинче. Ето го. 3/4 да ми. Но ще ми е малко голям. Не сте казах на мама. Ще ми е голям малко. Нали ластиката дръжка? Това беше от Денито. Следващият ми подарък са смесени. Там са смесени. Да. Това е от най-добрата ми приятелка Михаела. Вижте колко сладко кученце. Много е сладко. Опалянка. Тя ме подари ето това. Това е като дневника на Виолета. Отваря се така. Отваря се така. Вътре е картичката, на която пише честит рожден ден. Това е същата като на Никол. Същата, само че отпреди с бухалчета, нейното беше с слончета. Тя го е писала, както ви казах, да. И ето така, като го отворите и вече тук е с ключ. Затваряш и се го слагаш тук вътре пак и си пишеш тайни неща. Да, като Виолета. Само че ще се сложа вътре картичката, защото ми е много важно, искам да се запазя. Аз ще се запазя всички картички. Да. Тя ми подари още и възобнови работата си след обед. Хората вече можеха да плащат сметки и да получават пенсиите си, а от Български пощи заявиха, че парите са застраховани, така че този обед няма да струва нищо на данъкоплатците. И това беше от Миши. Сега това ми го подари Йоана Мартинова. Казвам Йоана Мартинова, защото трябва да кажа две Йоани. Обаче тя не дойде и да. Тя ми подари това на кученце. Вътре за гримове и неща. Да, някакви гримове за моливчета, за такива глупости. Бе, за гримове, за колекции, за лакове и такива неща. И вътре имаше тази блузка, както ви казах, всички ми подаряват бяло. Ето тази блузка на Елза. Ой, на Фрозен. Палянка не го е махнала и мисля, че тук не пише. Но тук пише състав 50% памук, 47 полиестер и 3 еластан. Еластан, еластан. Ето и тук го пише.
Оле, Боже се му. опитва да преиграва там и да прави. Така сега да го вкарам вътре, че направо вече последният подарък. И последният подарък е от една приятелка, която се казва Нели. И сакчето е доста голямо. Сакчето е доста голямо, за подаръка не е толкова голям. Един е. Повече от 3 на OBG и един 50 годишен хранител. Тя ми подари. Която няма Ето този специален трезор, невероятен пъзел. Ако виждате това сладко вълкче или кученце, много е сладко, Те са бяха барабанче, да, тя ми го подари. съвсем наблизо до място, където е да, рязано, ето трябва го. да има Много офисна хубаво. една друга И да го преберем. Опа, че голям сад. Тогава това бяха подаръците. Ако ви хареса клип, пречиш ми. Ако ви хареса клипа, дайте палец нагоре, ако не, дайте палец надолу, което това ме прави много тъжно. Ако дадете палец нагоре, съм щастлива, а надолу съм тъжна. Така. Ако искате се абонирайте за мен, като се абонирате и там долу на бутончето и за една камбанка, което като натиснете, ще виждате постоянно моите клипчета, довиждане, до нови срещи! Довиждане!